И от южната ни съседка Турция, където пък наблюдаваме галопираща инфлация, към инфлацията в магазина у нас. Тема чувствителна за българина през последните години, къде храните са най-евтини. С помощта на нашите кореспонденти сравняваме цените на продуктите. Забележете, първо у нас, после в Гърция и най-накрая в Германия. Първо отиваме към Русе при Наталия Йорданова. Здравей, Наталия, какво наблюдаваш ти и с какви впечатления оставаш от тази проверка, която и наживо сега буквално ще направим в ефира на твоя ден? Здравей, Лора. Аз искам да кажа, че за да бъдем в помощ на нашите зрители, ще направим сравнение не само на стоките. Зеленчуците основно, които всеки потребител може да купи, както тук на Централния общински пазар, така и предполагам на всеки един от пазарите в различните градове от страната. Но ще направим сравнение и с съседния румънски град Гюргево, който се намира само на 10 км от Русе. И не малко са хората, които живеят край река Дунав и предпочитат понякога да отидат на пазар и в северната ни съседка. Така че, нека да ви покажем. Ето, ние се намираме на, както казах вече, Централния общински пазар в Русе. Сега, с Парух, вие имате търговска маса тук. Нека да започнем с най-известните зеленчуци по това време, които се купуват. Цените на салатките, на връзка, лук, чесън, репички, какви са при вас? Ами, договоря, всяка година се по едно и също време. Не е съща цена. Салатките са на 1 лев, репичките 1 лев, зеления лук 1 лев, чесън на 1 лев. Долу горе всяка година цените са едни и същи. Така, понеже виждаме краставиците и преди малко с вас обсъждахме им цената, миналата година като че ли тръгнаха на по-висока цена, сега как е? Може би долу горе пак е най-съща цената. Предната година имаше съвсем малко завишение, може би заради войната, може би заради това. Това оказа известно влияние при краставиците. Сега виждаме тук 5 лева за килограм краставици. Искам да кажа и за нашите зрители, докато колегата показва цените на основните зеленчуци, пък защо не и на плодовете тук на пазара, че нашата проверка показа, че например на румънския пазар малко е по-скъп пресен лук и чесън, лев и 20 излиза за връзка, но пък зелената салатка е почти на половината на цената от 1 лев. Тук там е около 45 стотинки. Сега се спръх да кажем и за доматите. Червени, розови домати, колко излизат на килограм при вас? Ами при нас долу е около 6-5 лева, зависи вече от големината и качеството на самия домат. Сега да кажа пак и за зрителите, правим и сравнението при доматите в румънските пазари, но тук трябва да уточня, че става дума за борсите. Доматите са на по-ниска цена, на около половината, около 2,50 излизат български пари. Какво ще кажем за картофите? Пак да ги разделим на старите картофи и на пресните. На какви цени тръгват сега в момента? Ами по борсите пресния картоф е около 3,54 лева, пак зависи от качеството на самия картоф. Има и български картоф, който е на по-хубава цена, нали вече пак зависи. Има и египетски картоф пресен, който и той подбива самата цена малко. На колко са египетските, например? Ами пресния картоф мисля, че около 1 лев някъде, 1,50, нещо е такова. Това за борсова цена обаче. Борсова цена, да. Не на пазара. Защото виждам, че има и разлика в цените, когато продавате на едро, нали? Стар картоф. При стария, да. Стария картоф, който е на 6,60. Ама това е за колко килограма? Това е за 3 килограма. За 3 килограма, добра цена. Прясното зеле тръгва, сега гледах и на съседни тераби, има някакъв марш в цената около лев. Защо е така? Ами, зависи на кого, колко е прясно, колко е стояло при него. И то вече му се намаля самата цена. Му се намаля цената. Да. Нека пак да кажем за потребителите. Към този момент, казвате, зеленчуците са на сравнително еднакви цени с миналогодишни. С еднаква цена е. Да. Нямаме повишение, нямаме и намаление. Нямаме освен... и намаление, да. Благодаря ви за този разговор. Благодаря на Аспарух. Ето още малко ми се ще да покажем и с колегата, докато се разхождаме тук по Централния кооперативен пазар. Ягодите, например, които са пресни, виждаме 5 лева за половин килограм. Дините съвсем не има сезона, разбира се, но и при тях килограма е около 5 лева. Както може да се досети всеки един, който пазарува
по различните търговски площи, било то магазини или пък открити търговски площи, винаги може да се намери някаква разлика в цената, къде е малко нагоре, къде е малко надолу, но както разбрахме от търговеца, с който говорихме, всичко зависи от това колко е прясна стоката, а по мои лични впечатления, това, което се предлага тук на общинския, най-големия кооперативен пазар в Русе, всеки ден се зарежда стока и тя е качествена. Сега, вече дали тя е под джоба ни е съвсем друг въпрос, но пък поне разбираме, че няма разлика от миналогодишните цени. И ако още нещо съм забравила да ви кажа за Румъния, ще завърша с него. Там прави впечатление цена на агнешко месо, която е двойно по-ниска от това, което е в България. Сигурно има някакви обяснения за това с наближаване на празника на Гергьов ден, когато по традиция в България, пък и в съседна Румъния, много се купува това месо. Ние ще имаме грижата да следим и да ви информираме. Наталия, аз благодаря за това включване. Тепърво продължаваме темата с проверки по други места. Ще отидем до Гърция, ще отидем и до Германия. А тук при мен е председателя на Комисията по стоковите борси и тържищата, господин Владимир Иванов. Здравейте, господин Иванов. Здравейте на вас и на вашите зрители. Няма да започваме разговора. Сега исках да ви представя само на нашите зрители и да кажа, че това с темата с агнешкото месо също ще обсъдим. И тя е традиционна тема по това време на годината, всеки една година, излишно преекспониране, но ще продължим да по-нататък. Това, което знам от вас е, че в момента по ваше мнение и по данните, разбира се, то не е просто лично мнение, а по данните, с които работите и като цени, които варират, има стабилизация на пазара. Но да продължим нашата проверка и ще влезем с вас вече в цялостно голямо обобщение на темата. Отиваме сега към Гърция. Традиционно много българи пътуват до съседни на България страни. Антон Чавдаров е в Серес. Той там ще направи една проверка. Част от българите, които посещават южната ни съседка, тръгват в търсене на по-ефтини или по-качествени хранителни продукти. Колко струва трапезата в Гърция от Серес, ще ни каже сега Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте и от Серес. Със сигурност тук местните хора няма как да чуете да казват, че цените в магазина са ниски и евтини, защото просто всички казват, че продуктите са скъпи, че цените растат нагоре. Любопитното обаче е, че българите, които влизат в местните магазини, хора, които обикновено са тръгнали към собствените си имоти по гръцкото крайбрежие, не се оплакват от цените, а напротив, дори купуват от най-скъпите стоки, когато има избор. Нека видим още. Скъпи цени. Много скъпи. Доматите колко? Има разлика от миналата година 30%. Домати има три сорти. Има и по-евтини 1,90, има по-скъпи 3,20 евро. Килото. Красавица на момента е по-ефтини. Преди една седмица е скупи красавица, сега е 57 бройка. И портокали скуп, и мандарин скуп. Колко са на портокалите мандарините? Как вървят? На момента мандарини е само скупи мандарини му. 30-20 евро е килото. Ама има и по-ефтини. Ама колко е килото? 3 евро и 20. Португалия има на 1,50 евро за сок. Има за ядене португали на 1,80 евро. Яйцата, аз имам поручена яйцата. 1,40 евро ефтини чрез яйца. 6. Тук върви по... цената е по-висока. 1,70, 1,80 на сес. Тук аз е промоция му. Пресни картофи на момента и малко по-скупи. Преди... Евро и 90 ли е това или евро и 20? Евро и 20. Евро и 20. Та е гръцки картофи. Има египтийски картофи по-ефтини. Аз тук не работим. Зелето 85 цент килото. Кромиди скупо. Той е гръцко кромиди. Гръцко кромиди по-скупо. Има и Франческо или от други страна и по-ефтини. Аз тук работим на гръцките, малко по-скупите. Хората оплакват ли се? Как са им цените на тях? Хората малко пак се купува. Що направи хората?
купуваме. А българи купуват ли при вас? Идват ли българи? Идват, докато дойде. Дойде хора от България. На те как им се струва, като го сравнят с България? Тук е България, всички има пари. Как е скупи, не разбрах от скупи, не скупи. Купувал по-скупи той, по-скупо вземах. Има по море къщата и как минава за България, минава от тук. Благодарим на Антон Чавдаров за този разговор с този господин. Безкрайно усмихнат. Купуват хората какво да правят, каза той, че българите имат пари. Такова е впечатлението от нашите съседи. Сега поглед и към Западна Европа, конкретно към Германия, където много българи са избрали да живеят там. Натали Пашева ще ни разкаже какви са цените на основните хранителни продукти. Натали, здравей, радвам се да те видя. Добро утро, въпреки че не виждах нашия колега Антона, слушах неговата жива връзка, си представих слънце, този усмихнат човек, истинска идилия, тук при нас е малко по-мрачно, но за хранителните продукти, тук в Германия все още не е излязла статистиката за относно инфлацията за март, но пък имаме данните от февруари, които показват, че специално при хранителните продукти с 0,9%, те са по-скъпи, сравнени с февруари миналата година. И това, което казват експерти, е, че увеличението на цените на храните вече се забавя. Важното обаче, разбира се, и къде пазаруваме. Тук в Германия, конкретно в Западна Европа, нямаме тези големи пазари, каквито познаваме в Източна Европа. И всъщност тази уличка, която виждате зад мен, утре в 9 часа ще се превърне в един фермерски пазар. Тук обикновено е така. Два пъти седмично идват фермерите, които живеят в околностите, заедно със своята продукция и продават. Тук цените обаче са по-скъпи, отколкото в магазините, но това, което мога да кажа като лично впечатление, че специално плодовете, зеленчуците, месото са много по-качествени на тези фермерски пазари, макар и по-скъпи. Това, разбира се, обаче кара много хора да изберат хранителните, големите хранителни вериги, тъй като знаете, че инфлацията е проблем и тук. Ще покажем някои хранителни продукти. С колегите сме изготвили графики, за да може да илюстрираме и да видите за какво става дума като цените. И вече всеки един от нашите зрители може да направи съпоставка с това, което купува в България. Тук краставиците не са на килограм, както при нас, на брой 89 цента. Струва обикновена краставица. А виждате каква е цената за биокраставица? Евро 69, т.е. разликата е доста голяма. Килограм домати струва 5 евро и 49 цента. Килограм картофи 1 евро и 99 цента. Килограм зеле евро 29 цента. 6 броя регионални био яйца пък са 2 евро 99 цента. Топка зелена салата е 2 евро 29 цента. И отиваме при месото. Килограм пилешки гърди 14 евро 98 цента. Килограм биотелешко месо 17 евро и 90 цента. Килограм свинска вратна пържола 9 евро 99 цента. Като цяло, що се отнася до хранителните продукти, това, което можем да кажем е, че пресните зеленчуци и млечните продукти са по-ефтини, сравнено от преди година. Но пък от друга страна, зехтината е сериозно поскъпна. Това е една тема. Тук бутилка от 0,75 литра струва 10 евро 99 цента. А статистиката показва, че цените при зехтина са се вдигнали с почти 51%. Захарта, сладкото и медът пък са поскъпнали с близо 10%. И това, което искам да ви споделя за финал, прочетох вчера нещо интересно, е, че според изследване, което скоро е направено, климатичните промени също ще играят все по-голяма роля при цените на храните и за в бъдеще и ще дигат цената. Изчислението е, че до 2035 година изменението на климата ще увеличи инфлацията при храните с до 3,23% на година, като пример е даден с какаото. Тази година то е по-скъпо, защото знаете, наводненията в Африка, в страните големи производителки, доведоха до болести по какаовите плантации и това дигна цената на какаото. Може би тук ние го усетихме и по Великден, тъй като при нас беше този уикенд и шоколадовите изделия бяха доста по-скъпи от преди година. Много ти благодаря за това включване и от Германия, от Натали Пашева се приземяваме тук в студиото, където е господин Владимир Иванов, председател на Комисията по стоковите борси и тържища. Отново добре дошли и да започнем с обобщението. Този прочит, тези проверки, които направиха нашите колеги по места, какво ни казват за цените в България? По-ниски или по-високи? По-скоро на същите цени. Имаме вече трета седмица една тенденция, която е в посока надолу, но тя е много слабо изразена. Става въпрос за промяна в индекса с 300. Естествено си има медии, които го публикуват като трета седмица поредна понижаване. Това в никакъв случай не е дефлация. По-скоро това е един стабилитет на пазара, трайно установено равновесие. Същи тенденции в Европа не се различаваме по отношение на тенденциите в Европа. Сега естествено нашия пазар има особености спрямо от това, което е в Гърция, спрямо от това, което е в Германия. Всичко зависи от регионално производство, от начин на предлагане, от стиковане на разходи.
Се буквално в репортажа показа, в Германия е доста по-скъп, особено ако сравняваме еднакви качества продукти. Много се спекулира по тази тема. По отношение на яйца и други подобни, ние ядем доста високо качество яйца. Към момента с наближаването на Великден, всяка една година започва един разговор, който казва кое ще стане много, много, много скъпо. Резултата показва, че пазара влиза в регулационни механизми и нищо не става толкова скъпо. Даже миналата година имаха доста голям проблем с реализацията на агнешко месо. И аз тук искам да се обърна към гражданите, в никакъв случай към нас самите. Естествено, при всяка една покупка сме доста добре информирани, в никакъв случай да не участваме в лоши търговски практики, камо ли пък да насърчаваме такива. Особено, що се каса и до качеството, защото ще започнем да виждаме продукти на несвойствени места и всичко характерно за един пазар като наш. Естествено, ние имаме ориенталски привкус в начина ни на търговия, обичаме така навънка, обичаме малко по-мръсничко, но то от нас зависи в крайна сметка какво ние ще възприемаме като потребители. Като цяло един нормален пазар, нищо общо няма с това, което беше през годините 22-а и началото на 23-а. Стабилизират ли се цените и по-скоро ще вървят нагоре или ще останат на същото ниво? За надолу не знам дали изобщо ще имаме повод значи, да говорим. Вижте сега, може да видим дефлационни процеси при това, защото пазар е пренаситен определено, но трябва тук да при равни други условия да си представим, че ще преключат военните конфликти. Само да кажа, че в момента паралелно с нашия разговор показваме вашите данни на Държавната комисия. И това са данните от това, което случва в момента на пазара. Точно от всички проявления. На практика ние имаме почти равна линия. Тоест, ако говорим за тенденция, за процес, процесът е абсолютно спокоен, не предполага абсолютно никакви резки движения, нито нагоре, нито надолу. По-скоро ще наблюдавам абсолютно същите цени, естествено в търговията на дребно. Постоянно ще има някакви опит, някой да излича някакви потребности повече. Съответно, всичко това се регулира от мощта конкурентна среда, защото не е само въпроса да искаш и да дигаш цени, а въпроса да можеш и да продаваш. А съответно имаше натиск, естествено, това, което се стана с промяна на ценовите равнища и на енергийни ресурси и всичките процеси, които се развиха 2021-2022 година, рефлектирах. Имаме едно преместване на базата, имаме едно преместване на кривата. Няма как да се върнат нивата от 2020-2021 година. А що се касае, чух в репортажа за климата. Климата е вероятност, която се контролира от сили, които хората не могат да контролират. На практика да обясняваш инфлация с промените в климата, по-скоро може да има продоволствени проблеми във връзка с, ако начертаваме така негативната тенденция, остаж се сменя и така нататък. Но всичко това е в сферата и на определени сили, които желаят да тревожат пазара, тъй като изличат ползи от това. Аз за това се обръщам към хората. Нека да не слушат небивалици, а да мислят, да наблюдават средата. Естествено, че климата е най-голям фактор при производство на храни. Това е завод на открито, това е валидно, от всичко зависи от Бог. А ние трябва да правим така, че да можем поне да преодоляваме това, което можем с нашото сили. Кои са другите фактори, предпоставки за лавиране в цените, освен климата? Главното енергийните ресурси и геополитическата стабилност. Когато имахме така сериозно нарушена геополитическа стабилност, както виждате, наблюдавахме много странни процеси. Сега в крайна сметка света е отрязан, така ли, че логистиката е променена. Аз затова казвам, че няма как се върнем към взаимодействието от 20-та и преди 20-та година. Имахме тогава един 10-годишен период на много стабилен, много равенствен пазар, говоря в световен мащаб. И в момента ще наблюдаваме други процеси, свързани съответно и с така наречената промяна в геополитика. Ако конфликтите спрат, ще видим и дефлация. И няма да видим тия катаклизми в пазара. Пазара е пренаситен. В крайна сметка... Каква дефлация, извинявайте, че ви прекъсвам, очаквате, ако се приключи с конфликт? Трябва други условия. Ако сега няма войни и спре геополитическото напрежение, по-нано 10% ще отидем надолу. В момента има презастраховане, има напрежение в пазара, има напрежение в логистиката, се промени, ще по-евтине. И леко по леко точно мощния конкурентен сблъсък ще изглади нещата. Не мога да кажа точно колко, но сигурно ще видим някакъв дефлационен процес. Но в крайна сметка това са хипотези, не бива да се говори с хипотези. Фактите в момента показваме, че сме в едно устойчиво пазарно равновесие. И за сетен път конкурентната среда доказа, че е най-добрият регулатор. И тя изважда най-ефективното и премахва неефективното, а независимо от всеки приказки за на регулация, за намеса. Да, не... Държавата доколко може да се намесва успешно в образуването на цените? Значи, самото образуване, тя не може да се намесва, но може да се намесва в условията, които, при които става това ценообразуване. Държавата трябва да осигури 100% законност и равни условия на играчите. И когато държавата може да го направи това на 100%, никъде това не е направено. Липсва ли това? Ми липсва, до някъде липсва. В какъв процент?
Иначе много трудно да се измери. Аз затова казвам. Опитвам се да разбера голям ли е проблема по тази линия или е не толкова голям и нормален за всички държави. Според функционирането на пазара не е толкова голям, защото ако беше голям, както той беше голям през годините, като 2000-та, 2005-та, тогава наблюдавахме едно лашкане на нашия пазар, което нямаше нищо общо с това, което беше като световни тенденции. Сега буквално, ако тенденцията в Европа е така на кривата, и нашата е така. Тя има съответни разлики, но въпросът е, че общата тенденция върви една и съща, което означава, че конкурентното взаимодействие е добро. Ние нямаме лошо функционираща пазарна икономика. Ние имаме много какво да подобряваме в нея. Имаме да правим мерки, да скъсяваме верига, да даваме повече излаз, повече директна връзка между производител и потребител. Но всичко това минава през подобряване на производствени и търговски практики. Това означава доста труд. Но пазара, пак казваме, най-добрият учител, след като избира най-ефективното, има ни загуби и загубите ни учат. В крайна сметка ние за последните 10 години сме направили гигантски скок в своето развитие по отношение на начина си на търговия, начина си на пазарно поведение. То не се усеща, но просто трябва да се върнем назад във времето. А пак казвам, механизмите, които действаха 2000-та година, бяха на равнището на 19 век. Сега сме доста по-напред. Въпросът е темпото на движение. Ако увеличиме темпото, България има един голям потенциал. И ако го използва този потенциал и като производител, съвсем по друг начин могат да седат нещата, но това изисква много труд. И общи усилия. Няма как да стане с усилията на един или на двама, държавата. Това сме ние всички. На финала на нашия разговор имам един последен въпрос. Той е по отношение на предстоящия Гергьов ден. Това, което каза първо Наталия Йорданова от Русе, когато я включихме. Чагнешкото месо в Румъния е двойно по ниска цена, отколкото това в България. На какво се дължи това според вас? Значи аз в Румъния имам информация за равнище от 22-23 лева. Двойно по-ниска означава да види магнешко на около 10 лева. Той тук може би някъде в някое село може да намери магнешко, но това трябва да е ниво първо равнище от самия производител и той да е благосклонен да ни го даде така по-евтинко. Значи няма такава разлика, абсолютно нормални съотношенията. Не, че няма да има места, къде че се опитат да гонат високи ценови равнища. И миналата година имаше такива, дето искаха 40 лева и 45 и веднага се появяваше месо на 22, на 23. Хората си купуваха, нека всички ние да правим правилно избора, да се информираме и в никакъв случай да не закупуваме на всяка цена. А понеже празника с особено значение, да обърнем внимание на самия празник от друга гледна точка, да не го превръщаме в някакво пиршество или в тържество на консумацията. В последната минута от нашия разговор, наистина финален въпрос. Тази политическа нестабилност, тази политическа криза, можем да я наречем такава, в която се намираме, влияе ли по някакъв начин на цените на пазара? И вижте, по принцип няма как да има политическо напрежение да не влияе, но ефектите са много малки. Ако тръгнем да ги измеряме, те ще са в стотни или в десети. Тоест, ние нямаме промяна в движението на пазара, в пазарния сблъсък следствие на кризата. Така че не бива да и приписваме никакви влияния от гледна точка на движението на пазара. Друг е въпрос, че не е добре изобщо за обществото, когато има напрежение в него, но що се касае специално пазара на храни, много е мощен на конкурент. Сблъсък, няма как подобен. За този пазар тия стресове са малки, т.е. не се отразяват. Общо взето пазара на храни си функционира по собствена икономическа логика. Той е свързан с действието на общия европейски пазар. Благодаря ви много, господин Иванов, за това гостуване и за този разговор. Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата в студиото на Твоя ден. А надяваме се да ви е било интересно на вас, уважаеми зрители, полезно като потребители, да направим това пътешествие от България, Гърция и Германия по отношение на цените и лавирането на тези цени. Към момента в България можем някак спокойно до някаква степен да си отдъхнем, че цените се стабилизират и няма така прогнози за предстоящи повишения. Сега отиваме към една реклама и следват новините. Останете с нас до 12.